наследството, новата сграда, двете подпорни стени и паркинга пред блок 17. Тъй като аз се изказах на това заседание на всички постоянни комисии, че ние вече сме гласували два кредита от банкова институция, които са в размер на 800 000, един кредит за безлихвен заем и два кредита от фонд ФЛАГ, които надхвърлят 5 милиона, а пък в случая нищо не е направено от тези средства. Всъщност няма на лице. От фонд ФЛАГ ни обясниха за центъра, обясниха ни и за читалището, какъв етап са, тъй като междувременно имаше искане от постоянната комисия да ни бъдат, дали са изготвени проекти за всички позиции, които са в колона инвестиции. И всъщност моята идея беше да не се взима кредит от банкова институция. Явно не съм, всъщност не сте ме разбрали. Моята идея беше да се вземе кредит от фонд ФЛАГ, нали, и да се конкретизират тези 4 позиции, за да не бъдат ощетени тези жителите на блок 6 и 7 и всъщност да бъде довършено училището в село Анево. Тъй като, още един път съжалявам, че ще се повторя, двата кредита от банкови институции не става ясно какви капиталови разходи са извършени с тях. Това беше от мен. Откривам дебатите по становището, което ви зачетах преди малко. Госпожо Бочева, имате думата. Колегите да му виждат, че така малко съм се скрила за катедрата. Аз чух изложението на госпожа Пенева в разяснителната част, но мисля, че тук има, може би, някаква техническа грешка, поне аз така си мисля, на база на това, което говорихме като становище, което приехме, което вие зачетахте, и на това, което говорим по време на комисията. Става въпрос за точка 10. Точно за кредити. Да, точно, което това преди малко, извинявам, че във прекъснат, ви обясних, че моята идея беше те да бъдат от фонд ФЛАГ, не от кредитни институции. Обаче това е било вашата идея, аз се уважавам, да. Но когато ние говорихме на това заседание и когато ги гласувахме тези 440 000 лева, точно за това, даже спорихме дали да бъдат 590 или 440, точно за това отидахме на варианта кредитна институция, именно за да изпълним всичките тези обещания, които ние дадахме на гражданите. Както ви споменахте, ние имаме два, така да се каже, заявени кредита от фонд ФЛАГ, инвестиционни, както е за площада, както е за ремонта на читалището, но и до сега ние нямаме така убедеността или сигурността кога ще дойдат тези кредити. А това, че искаме сега, нали, и до края на този сезон, ние да приключим с облагородяването на сградата, многофункционалната в Анево, да извършим тези ремонти, които са в сарая, за подпорните стени, предблоковите и така нататък, точно за това ние тогава гласувахме за те и спорихме така доста сериозно за тези 440 000 лева, които да бъдат от кредитна институция, да дойдат в бърз порядък, за да можем да се свършим работа. И в тази връзка, аз мисля, че точка 10 трябва да бъде в следния вид. Приема приложение номер 10 по същество и прави следните изменения. В таблица номер 3 премахва първия ред, който е 750 000 инвестиционен евентуален кредит от фонд ФЛАГ. И оформя във втория ред, който става първи и единствен в тази таблица, в колона 8 числото 750 се заменя с числото 440 000 и в колона 14 също става 440 000, като кредитор е кредитна институция. Общата сума на дълга също е 440 000.
в този, който се предвижда в 22-а година и в последната част. Така че правя и това предложение. Мисля, че ако наистина искаме да свършим работа и да изпълним дейностите, които сме предвидили и за Анево, и за тези неща, които искаме да свършим в Сарая, то ние трябва да отидем към варианта за този кредит институция. Благодаря. Благодаря, госпожо Корчева. Колеги, постъпи предложение, точка 10 в точка. Добре. Да, господин Новак, имате думата. Аз само по процедурата ще репликирам госпожа Корчева удобно. Значи, обсъждаме бюджета на община Сопот. Без значение, че в момента говорим за бюджета. За втори път се натъкваме на ситуация в този общински съвет, че не се чете становище, което е прието. Това дали ви харесал на вас и какво сте имала на предвид, е друг въпрос. Мисля, че най-вече седяхме до 9:30 тук и пазарука, да не казвам на гражданите, ще взема и по целесообразност на докладата и как в момента. В момента ние ни гласуваме становище, не виждам госпожа Бочева какво има да предлага да се измени. Това е ваше лично становище. Вие не сте написали становището, което у нас за вечер си гласува. А това, че вие сте имали на предвид, след малко ще си говорим по имате на предвид. И какво е? За втори или трети път се слушам в този общински съвет становище. Да, становище, което е гласувано. Аз в петък, като го разгледах добре вечерта, мислех даже да ви звънна, но викам, айде, може би техническа грешка. Сега от вас чувам лично обяснение, че вие сте имали друга на предвид. Без значение дали становището на вас ви харесва или не, вие трябва да го предложите в начина, в който е гласуван. Там бяха всички постоянни комисии и мисля, че само Яна Тодорова отсъстваше по уважителни причини, така тя да искат. Така че хората са добре запознати, а съжалявам, че превръщаме сесията в комисия. Има какво да кажа за тези неща, как, така както сте го приготвили целта и да не се слушат. Но въпросът е първо да изясним това ли е становището, което най-вече гласуваха всички последни комисии, поне в приложение 10. Няма да коментираме по другите, между другото има и доста аритметични грешки, но не е въпрос само на това нещо. Дома да ни ходим пак с 2 или 3 бюджета. Така че аз задавам към вас въпрос, ако удобно да кажете това ли е становището и тогава ако това е становището, на един път вече всичките да се бъркаме, аз не виждам госпожа Бочева, какво е изменение? Тук и трябваше да е ясно становището, което се оформя на различа, но тогава заплатим на комисията. Благодаря. Значи аз мисля, че се изказах пред колегите точно по този повод, че има два кредита. Съжалявам, че не съм конкретизирала за кредит. Значи тя, госпожа Бочева, говореше за 39 месеца, нали, аз няколко пъти казах, че има два кредита от кредитни институции, които даже само да вмъкна, че кредитите, които е гласувал този общински съвет, са много повече от предишните кредити. Нали. И моята идея беше да бъдем сигурни, че тези, тъй като става въпрос за инвестиционни проекти, ще бъдат от фонд ФЛАГ. Защото само там ще дадат кредит. Господин Новаков, имате дума. Аз пак, явно, ние не сме влизали в дебат. По самото становище, което си написала, онази вечер за къщата музей Иван Вазов, ремонта единствено от Джапаров каза, това наложително ли е, и ви казвам, че цялото становище не е това, което комисията го гласува. Вие в момента се обяснявате, имате ли нужда от кредит или не. Ще говорим си това. Ние не можем да засним въпроса, това ли е становище. Сега виждам, че къщата музей Иван Вазов по кредит от фонд ФЛАГ и дадох достатъчно аргументация, защо трябва да седи в този ред. Все още не. Сега виждам, че в становището написано това нещо не беше подложено на гласуване. Сега виждам, че този заем от фонд ФЛАГ за къщата музей Иван Вазов, вие сте го примахнали във вашето становище, което е вашето становище. И питам, това ли е? Вие достатъчно, още прием за тези кредити, достатъчно, тук 2 часа и половина изкъпихме време, казах, нямаше само двама съветни. Да, после ще приемем в детайлите, кое как ще стане и как всеки ще има възможност да го гласува. Аз знам за какво е станало, знам всичките неща как се случват. Аз ви казвам, че къщата музея във Вазов, да не би там да сте била заблудена и да сте имали друга на предвид, това нещо не беше подложено на гласуване. Вие сега го премахвате като гласуване. Ако греша нещо, му поправете. Няма да ви кажа и други параграфи в аз не знам сега това вашето становище или на комисията. Тук е основният въпрос, първо да има кое е това становище.
Аз не мисля, че трябва да ме нападате дали е мое становището, защото когато направих предложението за 440 хиляди, изрично казах по кои точки да останат в колона инвестиции. Не съм си измислила. И ако колона инвестиции е от 3 милиона и 400 хиляди, тя трябваше към 1 милион и 900 да се прибават 440 хиляди. Тоест, моето предложение беше 440 хиляди, да остане 1.3.38, да остане точка 2.6.3, 2.6.4 и точка 1.4.2. Имаше още 3 предложения. Така че на етапа на колоната, за която говорим, че трябва да бъдат и 600 хиляди лева, съжалявам, аз не съм си го измислила. Моето предложение беше за 440 да останат в тази колона. Имате дума. Само за секунда по процедурата. Това да разбирам, че е становището на комисията. Ние в момента не коментираме какво сте имало на предвид. Тук бяхме 15 човека, ви казах. Бочева ви каза, че това не е гласувано. Вие какво сте имали на предвид? Как сте обяснявали след малко? Вие там може да гласувате против или за. Това е ваше решение. Не го разбирате погрешно. Аз ви казвам, че няма съветник. Какво да коментираме, вие какво сте имали предвид? Аз ви казвам, че това, което е гласувано, не е гласувано за това. Даже за рога, който беше, но шофрея в конкретика, за така ли трябва да се решават нещата в Сопот. И при господин Григоров бях и говорих ми, обяснявах как ще стане. И сега ще го обясня и по-криво на читалището, как има напред. Сега ще го обясня. Каква е идеята? Просто нищо да не се случи, но това. Ние не можем да разберем това ли беше становището, което се гласува. И пак ви казах, пишете музей Иван Вазов, вие оттам не ми обяснявате защо го пишете, че го примахвате в момента това становище. Какво още неща мога да ви покажа това становище? Пишете музей Иван Вазов, въобще не се гласува. Единствено пак казах, Джакова филиазва, помолих, мисля, че имаше синхрон. Гласуването беше за този кредит от финансова институция. Знаете, че се прегласува три пъти, защото не стигаше. Сумата беше 440, 590 и 700 и това. Нямаше 700, значи предложенията бяха... Добре, както е, няма да спорим. Ние сега не можем да изразим какво гласуваме. Има едно съвършено, което както у нас е докладава връщане, мотивите изпряхме до някъде. Така че, аз нямам против, че ще бъдете против това. Никой не е казал, че бъдете против. Естествено, ще бъдете против. Открият от фон факт. Но свършвам, защото само за процедура говоря в момента, какво ще обясня? Господин Джабов. Значи по отношение на процедурата и на становището, което ни се предлага сега и което приехме най-вече. Аз смятам, че приехме становище, в което е казано, че поемаме дълг в размер на 440 хиляди от банкова институция. Тогава така го коментирахме и ще ви кажа защо. Господин Бодуров попита госпожа Пенева, кое ви накара да решите, че да гласуваме кредити, след като на комисиите по бюджет и финанси сте приели кредити да не се поемат никакви. И вие тогава казахте, измених си мнението, защото смятам, че трябва да се случат тия четири позиции, които ги коментираме в момента. Тоест, паркинга в сарая, двете подпорни стени и Аниво, вертикалната панелка. Така че, и вие казахте, това ще се случи само ако вземем, промени си мнението, защото за да се случат тия неща, могат да се случат само с банков кредит. Както и да е. Но моите позиции, моето предложение беше да не се взима повече от 1 милион 900 плюс 440. Да, и казах ми да не е. И смятам, че не бива да е пак от фонд ФЛАГ, защото виждаме какво се случва със средствата от фонд ФЛАГ. Ако разчитаме пак на фонд ФЛАГ, ще се случи същото, каквото се случва и с площада, каквото се случва и с центъра. И с... Читалището. Така че аз смятам, че тогава си говорихме за банков инвестиционен кредит, което е нещото, което наистина може да се случи.
а фонд Слак е имагинерно нещо, което очакваме, че би могло да се случи. Но едва ли ще се случи и трябва. Благодаря, господин Джапов. Господин Азоров, иска да мога. Реплика по-точното. Вие казвате, че ни бира да взимаме от фонд Лак или от друга държавна институция, защото това не се случва и се бави. Да. Добре, съгласен съм. Има някаква логика. Но защо трябва да ги предвиждаме в този бюджет и да го правим пух? Ние няколко години подред в бюджетите пишем все такива кредити. Уж ще ги искаме. И надуваме един бюджет и пишем едни изпълнения големи, а накрая на практика нищо не става. Така че, кой какво е имал, защо е имал, достатъчно се изказа и Пенева, тук става въпрос за предложение, така да се каже, от госпожа Бочева, защото не било така, ама еле какво си. Вместо да спорим и сега да се надпираме, по-хубаво да го подлагаме на гласуване и да видим какво става и какво не става. Сега ще съркам дъргисъм и ще стане като предната, последната вечер, като се събрахме. И наистина двама официално отсъстваха, ама накрая не бяха само двама, а бяха и още повече, към 8 напуснаха. И гласуването, така го гласувахме, всеки говореше, съгласни сте, съгласни сте, съгласни сте, съгласни сте. Е, за това стават нещата. Не искам да стават тези пазарлъци, да се конкретизира едно конкретно предложение, ако има, госпожа председателката да го обяви за гласуване, ако не. Кодирано ми е при мен специално, предполагаме на вас, предложение за становище по въпросната докладна в петък. И становището го е изготвила постоянна комисия бюджет и финанси. Не можем да говорим, че това е становище на Пенева, или това е становище на Бочева или на Джапарова. Взимаме решение по това становище, ако искаме. Съгласно правилника, това, че е написано това становище, всеки може да иска да измени нещо в това становище, но не по същество. Да измени някоя позиция, но трябва да се аргументира много добре как ще го балансира в следващите в дейности и параграфите. Ако не, само да се лалави, няма смисъл. Колеги, 10 минути. Само на дуплика към репликата. Значи, аз смятам, че нещо, което най-не е кухо, е банков заем инвестиционен. Това наистина не е кухо. Ако трябва да говорим за кухо, трябва да говорим за кредити от държава. От фонд ЦАК и от държава. А сигурни ли сме според вас, господин Джапаров, че тези пари ще отидат по точките, по позициите, по които аз тази вечер ги обявих? Значи ние, когато гласуваме кредита, изрично ще упоменем, че средствата от този банков инвестиционен заем отиват точно по тия 4 позиции, които ще ги, евентуално ще ги гласуват. Добре, а кмета вече е пуснал покана от кредитна институция и съгласно закона за общинския дълг, точно там трябва да е упоменато какви намерения има по тези 750 хиляди. А всъщност в мотивите му не са конкретизирани тези обекти. И да няма, ние с решението ще ги конкретизираме. Да, той може да ни каже, че образеца е друг. Ето го, сложим приложение. Аз първо искам да попитам почивка ми, ако не искам да взема думата. Не, аз имам само думата. Ако не искам да взема думата. Добре, аз казах почивка, имате думата. Ако има почивка... 10 минути почивка и след почивката ще имате думата. А процедура, може ли? Искам само едно изказване да направя, не във връзка с досегашния. Искам да бива... Конфликта на интерес ще го обявим с по-късно. Добре. Много внимавайте с конфликта на интереси. Много внимавайте. Като процедура на гласуване. Колеги, след почивката присъстват всички 17. Господин Новаков има думата, искаше да говори преди почивката. Аз искам по същество само да изясня няколко важни въпроса.
които нали, чисто практически искам да го обясня на, на медиите, на граждани и така нататък. Първо, казвате, ама по тези кредити фонд флаг нищо не е свършило. Аз обясних какви са причините да не е свършило. Ако нещо има допълнително на заседание, да го обясняте. Второ, пишете музея Иван Вазов, виждам, че също е написано, че е отрязано. Джапанов, единственото, което ме попита, беше толкова ми е належащо. Казах му, виж бе, нали, тя когато го има като експонация там, не го махайте от това решение, защото при... сами виждате, че да си нещата. Нека да го има в това приложение на бюджета. Това, че го има дори този клиент да обосудите или да го отвърлите, това нищо не значи ви казах. Въпросът е какво практическо можем да направим. И тогава, когато коментирахме за този заем от банкова институция, излишно да обясних и в кратки срокове кой как се свърши. Вие имахте вашето писмо като общински съвет и ние ви отговорихме. Само искам да ви кажа, че аз благодаря на това ваше решение си позволих да звънам на проектанта, понеже ви казах проектирането, говорил на добра воля, ние не сме разплатили дори. Както и книгата на Хаджи Гьоко Павлов не е разплатена. И в събота в 3 половина бягам в село заедно с проектанта, с кмета Найлон и сигурно имаше поне 30 със една и казах, ей хора, общинският посред гласова, това е това. Това е това, може да стане, чуйте тук проектанта, за да видим какво може да се направи, защото проектът е цялостен за обособяването на това. И там започнаха кмета Найлон, журнал града, другия това, другия това. Нали, така не е, че днес главната архитектка, това ще издаде строително разрешение на цялостен проект, който ще бъде на подстапи и им казах на хората до 3 месеца това нещо ще стане. Оттам заминахме на 6 и 7 блок, слязаха и двата блока и на стените и им обясних. И викам, да, така се случи, най-вероятно до 2 месеца стане. Ни утре стартираме процедурата между другото на 6 и 7 блок, утре в метъс от една пътък подпиши, дам, че от съжалявам, че страна, че знам нещо за детето майната проблем. Ние до този един месец имаме избран изпълнител. И ако този паркинг стане сега за тази сума, ще е една, след една година ще е друга и така нататък. И не мога да се съгласа с вашето твърдение, че ми е дадено обяснение за някакви други заеми и капиталове. Сама знаете, че ние на всяко 6 месеца отчитаме решението на Общинския съвет. Капиталовите заеми са били единствено за болницата. Там ви казах, че ще е дадено срок, кое не е свършено. С това не мога да се съгласа. А това, че те вече дали са си купили или не са купили, нямаме пряка отговорност за това, кое е свършено или не. Общината, това, което е потърял като межимент към другите заедни, го извършва. Другото, което искам да ви кажа, ако вие сте против ние, нямаме против това ваше решение. Не. Но не може да казвате откъде сме сигурни, че в докладната са написани едни обекти. Така ли, че тази докладна ние сме видяли проекцията как нещата се случат във времето, и сме я изготвили на много по-ранен етап. Сама знаете, че трябва да си един месец. Ние ще обясним на 9 мая на това публично обсъждане, даже в Акана. Там изложете тези ваши мисли пред гражданството, ние нямаме нищо против. То за това е посъкновен преди на това публично обсъждане и да обясним на хората какво може да стане и какво не може да стане. А вече конкретната докладна съобразно решението на Общинския съвет, смета сами знаете, че това е проектна докладна, която е качена в момента. Тази докладна, тя е преекспонирана и това приложение 10, което е в докладната на кмета. Ние не можем днес да прекратим тази процедура. И последното е опасение, което казвате, откъде сме сигурни, няма банкова институция, която да ви даде кредит и кмета целево за определени под обекти капитала и кмета да ги вземе. Аз, понеже става въпрос за капитал, вземам от фонд флаг, но там го дадоха, защото беше с оперативна програма. Там има наличен финансов ресурс за Алиово за училище и въркано утре там да се правим, да видите каква хубава сграда стана, да видите там много и да обясним как ще стане, как няма да стане. И най-добро намерено въркано, няма такава банкова институция, която ви даде парите, без да тя самата упражнява повече контрол дори от общинския съвет или от тази фирма. Така че този въпрос не го поставяйте. Толкова по тези неща, аз не мога да кажа, много ме боли за този бюджет. Ще допълня и кмета това, което каза. Само за март месец инфлацията е 12,5, понеси. Понеси. Нали, Националния съюзски институт, който все още държа едно. Какво казваме в момента? Кмета предлага един бюджет. Ние казваме, нищо няма да се прави, защото имаме някакви опасения.
и не знам какви са тези обсъди. А ние всички заеми ги обслужваме, никога не сме ги просрочили и все още община Сопот може да вземе, пак повторям, заеми само като обезпечи с местните приходи, което също е вид изкуство. Защото аз гарантирам, че до година банките няма да са толкова благосклонни. И в контекста на това нещо, у нас вече, мисля, че с Бочева стана въпрос, тя ми зададе въпрос, защото изтърва се и така наречена 39 месечен период. Всичко това оказвам най-добронамерено да се случи нещо. Моята е най-лесна. Колкото много работа ни дадете, толкова по-добре. Ние ми нашето логично обяснение. Аз съжалявам даже, че на 6-7 бол, когато искате до тази членик, мен няма смисъл. Ние мисля, че постигнахме договорно за въпрос сега в нашите ръце, за да извършим нещо на бързо тези процедури и да почнат юни или август, хубавите месеци да се случват нещата. Толкова в този въпрос. Благодаря, че му дал сега. Благодаря, господин Новаков. Колеги, първо предложение. Ще си стана така прав пред колегите, за да можем и да се виждаме. Колеги, аз мисля, че ние, както говорихме у нас вечер, доста добре поработихме. Ние, така да се каже, удовлетворихме всички изисквания, които бяха поставени, било то за увеличаване на сумите, които са за спортния календар. Това, което ние решихме, че е, може да минем малко по-скромно в културния календар, защото там също така сериозно поурязахме някои разходи. Мисля, че се опитахме да определиме приоритетите в капиталовата програма и то без с излишното изискване, което поставиха всички, без да отиваме в някакви големи кредити. Сега, за тези, които, да кажем, не знаят, като, да кажем, журналистите, те не могат да знаят всичко от това, което ни слушат. Да, има записани кредити. Има разрешени кредити. Те са големи цифри. Но по тези кредити, които още вече ги коментираме за пореден път от фонд ПЛАХ, там няма действие. Ние там нямаме задължения. Тоест ние там няма какво да плащаме. Те цифрите може да набъбват по същество. Защото ние сме длъжни да ги регистрираме в този бюджет, тъй като ние сме взели решение по тях. И дай Боже, наистина да станат реалност. Да можем да ги ползваме, да можем да почнем да ги осъществяваме. Но независимо от това, че те са записани тук и правят господин Бодуров така наречения кух бюджет, нали? По правилата на бюджета ни трябва да ги запишем. И ако пък ги осъществиме, би било чудесно. И тези 440 хиляди, аз мисля, че сега какво как се е заблудил, всичко е възможно. След 4 часа, дето се казва, обсъждане, всичките бяха малко и поуморени, и емоционални. И както и на 9 часа, говорихме с доктор Попова, имаше различни мнения, но в края на крещата ние се убедихме около едно. Така както бяхме планирали нещата да се случат със средствата, които определени за Шошевата къща от вносителя, се видя, че не могат да бъдат използвани за друго. А ние точно от тях на първо четене комисията бяхме решили точно там да ги насочиме за тези неотложни дейности, които са 100 000 лева за Алево, за да направим инфраструктурния проект, за подпорните стени, за паркинга, за плочките, които дойдоха 6 блок и така нататък. Но когато разбрахме, че това реално е невъзможно, защото не е правилно, нали? А пък Шошевата къща е един достатъчно сериозен обект, който колко години вече, нали, днеска да бъде, утре да бъде, и мисля, че поне 3-4 човека се изказаха гласно в тази посока, всички останали ги подкрепихме. Заради тази причина се наложи и да тръгнем на варианта да вземем допълнително този кредит от банкова институция,
скочи бързо и защото може да ни свърши работа. Аз не знам защо кмета Нанев го няма тази вечер. Просто има здравословни проблеми. О, съжалявам. Защото ние с него днеска така се видяхме в движение, той вика, разбира се, до вечера ще съм там. И вика, вие ми обещахте. Нали ни? Ние нали му обещахме? Той каза, вие ми обещахте, защото инвеститора чака. Аз дадох това, което каза Новаков, аз дадох гаранции. Вие ми обещахте, че това ще се случи. И мисля, че по този начин, вземайки този банков кредит за тези 440 000 лева, наистина ще можем да довършим това, което сме започнали. Защото оставяйки го във времето, значи да го доразрушим, а да го изпълним със съдържание, не се знае кога. Когато госпожа Пенева ми поставя въпроса, защо съм променила становището си, аз ви споменах двете от причините, вече ви казах, за неправилното насочване на средствата, които бяхме предвидили за Шошевата къща и другото. Колеги, имайте предвид, че ние в последните 9 месеца от мандата не можем да гласуваме какъвто и да било кредит. От никъде. Това просто по закон е невъзможно. Тоест, ако ние сега не свършим работа, не приемем и не гласуваме за този кредит от тези 440 000, за да довършим нещата, които сме започнали, това значи, че и до година цялата нищо няма да се случва. За съжаление, господин Стоенчев, ето виждате и ви за пореден път, какво ще правим с читалището? Колко пъти го говорим тук? Значи, читалището всички го виждате. Да, има предвидена сума по фонд ФАК, ама да ви стойди. Ще чакаме. Ще чакаме. А това е толкова имагинерно, де се казва. Това е като едно добро пожелание, за което, грубо казвам, ние сме си пуснали фиша, ама какъв ще бъдат числата, никой не може да каже. И трябва да ви кажа, че не знам какво го правим и как ще го правим, но ви ще кажете, може би, че изместваме изказването си, но когато говорим за пари, ние дали с актуализация или нещо друго, ще видим какво ще правим, но ние ремонт на покрива на читалището трябва да направим. Тази година. Не някога. Тази година. И предвид на това, което споменах до тук, мисля, че направихме един сравнително добър бюджет в недоимъка. Не можахме да удовлетворим толкова много неща. Аз, честно да ви кажа, така съм си направила, чисто за мен е сега, аз така обичам да ми е по-пригледно в капиталовата програма, кое е сигурно, кое е кредит от тези 440, кое няма да се случи и кое ще стане, може би. Говоря това за това, които са кредитите от фонд ФЛАГ. И трябва да ви кажа, че тя е така доста шарена и за съжаление червеното сигурно не е чак толкова много. Да не говорим за другото синьо, което и то преобладава. Тоест нещата, които за съжаление дори при този бюджет няма да може да направим. Затова, колеги, ви призовавам да се обединиме около това, което последно редактирахме, да приемем и този кредит от 440 000 банков. Това, което го каза господин Джапоров, аз просто с него няма пък и какво да коментирам, той знаете, че си специалист в тази област. Когато се внесе докладната записка от кмета, ние там ще запишем за какво точно той да бъде изразходван и това ще бъде нашата гаранция. Защото записвайки го сега в бюджета, това е пак едно поредно пожелание. Това не е факт. Той ще стане факт от момента, от който вземем решение, видим какви са лихвените проценти, съгласни ли сме, не съгласни ли сме и приемем към него тази текстова част. Така че призовавам да подкрепите тази последна версия на бюджета, за да можем да работим и по-спокойно и най-важното да довършим всичките неща, които тук ги обещахме на гражданите и които са полезни да се случат за нашия град. Благодаря. Благодаря, госпожо Бочева. Колеги, до сега е поступило само едно предложение за промяна на точка 10 в становището, съответно приложение 10. Други предложения към становището, както и към самите приложения към проекта за решение.
гласуване и няма как вече да се връщаме назад. Преди това обаче да напомня, че след като прекратим дебатите, че трябва да декларираме конфликт на интереси, който има. И ще гласуваме първо приложенията с конфликт на интереси, както и в проекта за решение с конфликт на интереси. След това ще добавим тези неща, които съм пропуснала, изговаряйки ги при зачитането на становището, и ще гласуваме като в цяло с самото становище. Така че, ако имате други предложения за изменения... Да припомним предложението. Предложението е в приложение 10 да отпадне втори ред, както е по проекта за решение на кмета. Да отпадне първи ред, в таблица 3. Таблица 3 да се примахне първия ред, остава втория ред и сумата се заменя от 750 на 440. Като в челото е кредитна институция, а не фондоплата. Да. Да, да, като отпадна първия ред е логично да... Точка 8. Преди цифрата 2340 пише израза, не трябва да е израза, трябва да е число. На първа страница на становището. Второ римско. Точка 8 пише израз, трябва да е число. Точка 8. Това горето точка 7. Точка 7. Поредно 8, а в проекта за решение точка 7. Изглежда да се замениш числото. Колеги, ако няма... Аз само искам да кажа, че по съвети комисии, не знам дали го обясним, много пъти чух думата куха. Значи бюджетът въобще не е. От тържение на тези мои думи, искам добре да разберете гражданите на всеки един от вас, че външните условия и вътрешното намислене, може би всяка седмица ще имаме съответните законови доклани и така нататък. С този приемането и отворението на този бюджет нещата няма да приключи толкова лесно. Времето ще покаже дали е бил кух към приходи, дали е бил кух към разходи. Всеки един от вас ще има възможност да върви по улиците на Сопот. Съжалявам, че дебата за бюджета се прехвърля единствено върху така наречените заеми. И не виждам тая мантра в съвременния свят, защо думата заеми толкова страшна. Може би политически угодно в Сопот, но понеже по език на нещата по заема, само последно искам да кажа, няма да било повече на езика, че ако някой от вас е погледнал докладната на кмета, там пише срок за погасяване до 15 години. Или по-простичко да го обясня, ако вие запазите тази рамка на този заем, става въпрос за всичките утежнявания и лихвени проценти, става въпрос за 34-5 до 36 хиляди евро в година. 15 години, 36 хиляди евро в година. Става въпрос за 3000 евро в месец. Джапаров каза нищо. Аз няма да го коментирам. Да, 3000 евро в месец. Искам да ви кажа, че само командировъчните, които гласувате на годишна база на общинска администрация, виждате колко харчат. Горе-долу, ако не сме благоразумни, могат се 3000 евро в месец. Така не иначе, дори да го гласувате или да не го гласувате, ние показваме заявката. Някакъв път не искаме кар баланс, защото само ви казах, преговаряме с проектанти, с главни архитекти, с надзори, с баланс, новите изискания на ЗУП. Това ни дава все пак някаква почва и затова ви казах, че ние вече на хората деца вика сме го казали и ви благодаря за много добронамереност, така нататък. Аз ще предложа в хода на актуализациите как може да се случи покрива на читаш, дори в самата докладна тук за това заем, защото ако има положително становище, това е казах. Утре подписваме договор
най-там може да почне да се работи. Фагнало е с подобна ситуацията. Ние сега трябва да решим дали 50 дни по 3000 някакво лева на месеца, които в година 3000 лева ние ще направим един дебат за новите данъци и така нататък, защото не е разумно в момент, когато има война и дрънка война, имаме добри машиностроителни предприятия. Ако че годината ще бъде, нали, такава собствената политика, че преди местни избори не трябва, ние този дебат с граждани ще го направим, кога ви да бъдете. Дали там да отидат на собствено да мизерства, защото хората пък редно е да се каже, че в този бюджет за тротуари останаха кухи 20 000 лева. Не така. И останаха 20 000 лева, ако реализираме така наречената програма за управление с разпореждане на общинска собственост. Аз много говоря за този бюджет, защото този бюджет някакси така не се е родил. Този бюджет е ежедневна работа. Ние в миналия бюджет само последното допълнение направихме, ако не се лъжат, но колко бяха? 30 актуализации бяха. Така или иначе, бюджета не е само на СОПИК, но всяка една община, съобразно моите условия, предстои ми много големи дебати да се вземат наистина да не правят решения. Толкова беше, има много какво да се говори, предпочитам това да го изговорим в последващи комисии, в последващи неща, но наистина, да моля да покажем на хората, че сме имали това. Благодаря, че ми давате думата. Моля, и до сега никога не сте благодарили на общинските съветници, защото парк Сарая и паркингите са благодарение на решение на Общинския съвет, дори актуализациите Общинския съвет ги подкрепи с средствата от Закона за държавния бюджет. А винаги сте го оплювали Общинския съвет. Колеги, други предложения? Ние просто лакаваме. Други предложения, колеги? Ако няма други предложения, предлагам прекратяване на дебатите. Който е за прекратяване на дебатите, може да гласува. Доктор Цецова? 17 за. 17 за, против. Против няма, въздържали се. И сега аз декларирам конфликт на интереси в точка 2 в проекта за решение, т.е. точка 18, точка 2 на становището на основание член 52 от Закона за конфликт на интереси. Други... Аз декларирам конфликт на интереси в спортния календар Фекърната лига. Не, само съобщено. Докладната записка декларирана наличие на конфликт на интереси, приложение 5.10, въпреки че отпадна от становището, но по докладната го има. И приложение 6.2. И аз съм в приложение 6.2. Всички са конфликт на интереси, какво става? Може ли само чисто технически да попитам за книжката музея Иван Вазов, знаете ли да се напиши по своите становища? Как ви казах? Модерното е в този план, който е в за развитие и не знаем какво. Ние купите ми беше молбата на НСФ. Прекратихме дебатите и добре, вече сме в процедура. Нямам против, там ще изтървем едни пари. Не знам. Така, колеги, нека са декларирани конфликт на интереси в приложение 7, а то е 76 с актуализация на бюджета. Не става, кредитът не става. Първо ще гласуваме приложение 6. Ще трябва вече да нещо, което е готово. Записка музея на Ром Базов горе. И енергийна ефективност. Така, първо ще гласуваме приложение 6. Точка 2, за да може господин Димов да гласува по точка 1. Така, който е за
повтора приложение 6, мога да гласувам. Първо май са 1200 лева за ден. 16 за, против няма, въздържали се няма, един е конфликт на интереси. Така. Преминаваме към приложение 4. Първо гласуваме точка 4. А, момент, момент. Сега гласуваме приложение 6 с цялост. Който е за приложение 6 целевите разходи за и в школа майсторчета, моля да гласува. 17 за, против няма. Отиваме на приложение 4. Гласуваме точка 4, БКК Миталик, ден 719. Който е за, моля да гласува. 16 за, против няма. Един конфликт на интереси. Така, гласуваме приложение 4 в цялост. Който е за, моля да гласува. 17 за, против няма, въздържали се няма. Отиваме в приложение 5. Коя е точка, каза Евгений? Точка 10. Така че няма въздържение, приложение 5 няма да се гласува. Сега гласуваме приложение 10. С изменението, което направи госпожа Бочева. Да отпадне таблица 3 първи ред и да остане втори ред по сумите. Колона 8, 4, колона 14, 4, 4. Който е за, може да гласува. Гласуваме приложение 10. С предложението на госпожа Бочева. За заема, за заема. 13 за. Против. 4. Въздържали се? Няма. 17. Така, гласуваме приложение 2, първо само ден 738. Това е читалището. Аз също обявявам, но и че е конфликт на интереси. Добре. Значи първо гласуваме ден 738. Двама са декларирали конфликт на интереси. Който е за, моля да гласува. 15 за, против няма, въздържали се няма. Двама са конфликт на интереси. Гласуваме приложение 2 в цялост. Който е за, моля да гласува. 17 за, против няма, въздържали се няма. Да, аз не съм гласувал. Пригласуваме приложение 2 в цялост. Който е за, моля да гласува. Ами не си дръж така ръката. Тя не му е дигна. Ти говорител ли си му? 16 за, против, няма, въздържал се. Преминаваме към гласуване на проекта за решение. Казахме, че добавяме точка 1.1.12 и заменяме сумата от
3 милиона 36, 1 милион 976 и гласуваме проекта за решение в цялост, който е дано да гласувам. Относно покана за закупуване на 500 на 679 идеални части,
подземлен имот с идентификатор 68080.563.519 по кадастралната карта и кадастралните регистри на град Сопот. След изказаните мнения за съображения и становища на общинските съветници, членове на постоянна комисия стопански дейности се изгради следното становище. Приема проекта за решение по докладната записка по същество и без изменения. Настоящото становище се приема с правни основания на основания член 21, алинея 2 в изпълнение на правомощията по член 21, алинея 1, точка 8 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 8, алинея 1 и член 34, алинея 2 от ЗОС и член 11, алинея 1, точка 1 от наредбата за реда на придобиване и управление разпореждане с общинска собственост във връзка с член 33 от Закона за собствеността. И като взет предвид мотивите на кмета, че в община Сопот е поступило предложение с входящ номер C1382 от 30 март 2022 година за закупуване на 500679 части от подземлен имот с идентификатор 68080.463.519 по КК на град Сопот. На основание член 33 от Закона за собствеността, води заседанието Куртев. Благодаря, господин Куртев. Колеги, откривам дебатите по точка 2 до плана 260. Предлагам да прекратим дебатите. Колеги, постъпи предложение от господин Куртев за прекратяване на дебати, който е замоля да гласува. За, против няма, въздържали се няма. Преминаваме към гласуване на становището, което е за, моля да гласува. Преминаваме към процедура на поименно гласуване. Анелия Бочева. За. Галина Белизирева. За. Георги Григоров. За. Георги Алексеев. Да. Евгений Димов. Да. Катя Адърска. Да. Любомир Джафов. Да. Марин Бодуров. Да. Младен Димитров. За. Нели Пенева. За. Павел Павлов. За. Пепо Попова. Да. Станислав Стоенчев. Да. Стефан Стоянов. За. Стефан Филчев. За. Брачо Куртев. Да. Яна Тодорова. За. 17 за. Против няма. Въздържали се няма. Приема се. Колеги, преминаваме към трета точка. Писмо с входящ номер 802-2022. Да, за това даваме думата на госпожа Нели Пенева. Като мислите му на докладна. Аз не съм носител на докладната. Значи с писмо с 102-2022 година, ДСВ от 5 април 2022 година, областният управител връща за ново обсъждане и съобразяване с законовите изисквания на решение 252 след протокол номер 43 от 29 март на Общински съвет Сопот в частта по точка 3 и точка 6. 261 от 31 март 2022 година от мен относно проект на бюджет за 2022 година, индикативния годишен разчет за сметките, за средствата от Европейския съюз и актуализираната бюджетна прогноза за местните дейности за периода 2022-2025 година на община Сопот. Удържам текста в докладната записка, както и проекта за решение към нея. Уважаеми госпожи и господа общински съветници, това е, може би, най-важната част в управлението на общината, което е ежегодно за годината. На всички вас искам да кажа, че каквото и решение да вземете или да не вземете, живеем в изключително тежки и трудни времена, както ви казах и на комисията, когато гледахте бюджета. Това е една симбиоза, разработена между общинска администрация и обществото на общината ни, гражданите на град Сопот и на село Анево,
жителите на тази община, която лично аз като кмет съм провел. И съответно желанията на гражданите, чрез нашата експертиза в общинска администрация, сме заложили средства в различните дейности. Изключително се надявам на вашата подкрепа за този бюджет, защото той е умерен, балансиран, съобразен с политиките, които водим с гражданите. Чути са проблемите по квартали и смятам, че най-доброто отражение приложихме именно в този бюджет. Затова ви моля да го подкрепите. Ние като администрация сме направили каквото трябва, каквото е необходимо. От тук нататък всичко е във вашите ръце, във вашите решения. Така че благодаря за вниманието. Надявам се, че ще бъдете разумни. Благодаря, господин Данов. Колеги, считам становището на Постоянна комисия бюджет и финанси. На заседание на Постоянна комисия бюджет и финанси, проведени на 6 април и 11 април, и на съвместно заседание на всички постоянни комисии, проведено на 13 април в заседателната зала на Общински съвет Сопот, беше разгледана и обсъдена докладна записка с входящ номер 261 относно проект на бюджет 2022 година, индикативния годишен разчет за сметките за средства на Европейския съюз и актуализираната бюджетна прогноза за местните дейности за периода 2022-2025 година. Изказвания, мнения, съображения, становища на общинските съветници, членове на комисиите се изгради следното становище. Първо, текстът на относно се изменя както следва. Приемане на бюджета на община Сопот за 2022, индикативния годишен разчет за сметките за средствата от Европейския съюз и актуализираната бюджетна прогноза за местните дейности за периода 2022-2025 година на община Сопот. Второ, приема проекта за решение по докладната записка по същество с следните изменения и допълнения. В точка 1.1 числото 15 960 904 се заменя с числото 14 909 004. В точка 1.2 числото 15 960 904 се заменя с числото 14 909 004 лева. В точка 1.2.2 числото 983.137 се заменя с числото 313.137. Числото 7 в точка 1.2.3 числото 7.147.503 се заменя с числото 6.765.603. В точка 2 числото 5.616.442 се заменя с числото 4.606.440. Точка 3.2 числото 13.600 се заменя с числото 27.600. Точка 3.3 числото 142.300 се заменя с числото 124.100. Точка 7, първото изречение, числото 5.050.636 се заменя с числото 3.990.636, а числото 3.400.000 се заменя с изразът 2.340.000. Точка 18.1, числото 3.900 се заменя с числото 3.700. Точка 18.2, числото 2.350 се заменя с числото 2.400. И съм пропуснала да опиша точка 1.1.12, числото 3.036.359 и се заменя с 1.976.359. Втора точка. Приема предложенията за проекта по решение по същество, като правят последните изменения. Приложение 1. Ще направя малко обобщаване на изказването на втора точка. Т.е. на трета точка първа. Приложение 1, от което ни е приходната част, се намаля с сумата в размер на 1 051 900 лева, като се намалят параграф 13.04, т.е. увеличава се параграф 13.04 с 800, намалява се под параграф 83.12 с 750 000 и се намалява под параграф 83.72
със сумата от 310 000. Втора точка, т.е. приложение 2, което също трябва да се намали с 1 милион 51 900, за да се балансира прихода с разхода, съм пропуснала да включа дейност 759 с намаление от 18 200 лева. Намалява се дейност общинска администрация с 70 000, дейност 469 се увеличава с 50 000, дейност 606 се намалява с 170 000, дейност 619 се намаля с 140 000, дейност 719 се увеличава с 14 000, дейност 739 се намалява с 600 000, дейност 745 се намалява с 150 000, дейност 832 се увеличава с 30 100 лева и дейност 898 се увеличава с 2200 лева и дейност 759 се намаля с сумата от 18 200 лева, което ще даде 1 051 900. Точка 3. Приема приложение 3 необходими средства за кметство Анево за 2022 по същество и без изменения. Приема четвърта точка. Приема приложение 4 спортен календар за 2022 по същество и прави следните изменения, като променя размера на 719 дейност с 14 000 увеличение и увеличава средствата на футболен клуб Металик с 10 000, на спортен клуб Ендуро с 500 000, с 500 лева, с Кудо клуб Фаворит 200 лева. Добавя нова точка маратон за участие в маратон по случай вазовите тържества с размер на 300 лева. Добавя нова точка за клуба на вдигане на тежести за екипировка с 3000 лева. Точка 5. Приема приложение 5 културен календар 2022 по същество и прави следните изменения. Променя общия размер на дейността с 18 200, като намалява точка 10 за наечийския еснаф с 2200 и я заличава, като пренарежда следващите точки в приложението. Намалява майските дни на културата с 5000 лева, намалява празничния концерт по случай 24 май с 1000 лева, намалява предвидените средства за вазови тържества в размер на 7000 лева, намалява предвидените средства по точка 19 празник на община Сопот с 3000 лева. Шеста точка. Приема приложение 6. Справка за целевите разходи по дейност 898 други дейности на културата, която я увеличава с 2000 лева, като увеличението отива в точка 1 Планинска спасителна служба за провеждане на зимна подготовка и обучение с сумата в размер на 2200 лева. Приложение 7. Разчет за финансиране на капиталовите разходи намаля предвидените средства без колона европейски средства с 1 милион и 10 хиляди лева. Намалява 51 параграф с 600 хиляди лева. Намалява 52 параграф 600 хиляди лева, като в дейност 606, без да променя общия размер, прехвърля от точка 139 ремонт на тротуари в Анево. Колона преходен остатък се увеличава с 10 000, а колона 4 000 възобновление от продажби се намалява с сумата от 20 000. Точка 3.10 – ремонт на тротуари в сарая. Колона преходен остатък се намалява с 10 000 и се добавя нова точка – ремонт на тротуари в Сопот и увеличава колона 4 000 лева с 4 000 постъпления от продажби на нефинансови активи с 20 000. Намалява дейност 739 с 600 000. Ремонт на експозиционната зала със сумата в размер от колона инвестиции и общ план. Намалява параграф 52. Придобиване на дълготрайни материални активи със сумата в размер на 460 000, като намалява дейност 606 за 170 000. Намалява това число. Намалява 251 изграждане на нова автобусна спирка на Иван Вазов от кредит за инвестиции. Намалява точка 252 придобиване изграждане на светофарна уредба на улица 3 март колона от кредит и инвестиции с 30 000.
договорените на улица Иван Вазов от колона кредитни инвестиции с сумата от 30 000 лева. Намалява общия размер на точка 2.6, дейност 619, дейности по жилищно строителство с сумата от 140 000 и намалява точка 2.6.2, изграждане на спортна площадка с сумата от кредитни инвестиции с сумата от 140 000. Намалява точка 2.9, дейност 745, обредни домове и зали с сумата от 150 000 и прави следните изменения. Намалява ограда за гробищен парк за 150 000. Колона кредит инвестиции с 150 000. Добави нова точка 4, параграф 55, капиталови трансфери с увеличение с сумата в размер на 50 000 в дейност 469 с нова точка 411, капиталов трансфер за многопрофилна болница за продължително лечение Иван Раев Сопот ЕООД за клинична лаборатория, като с колона параграф 55, посочва 55.01, а колона собствени бюджетни средства и общо план сумата в размер на 50 000. Точките 161, 251, 252, 253, 262 и 291 се заличават, а останалите точки се пренареждат. Приема приложение номер 8 по същество и без изменения. Приема приложение 9 по същество и без изменения. Приема приложение 10 по същество и прави следните изменения. Таблица 3 премахва втория ред, а в първия ред в колона 8 числото 750 000 се заменя с числото 440 000, а в колона 14 числото 750 000 се заменя с числото 440 000. 11 точка. Приема приложение 11 по същество и прави следните изменения. В колона местни дейности до финансиране, във второто колона средства за работна заплата, предвидените средства се намаляват с сумата в размер на 2000. 12 точка. Приема приложение 12 по същество и без изменение. 13 точка. Приема приложение 13 по същество и без изменение. И 14 точка. Приема приложение 14 по същество и без изменение. 15 точка. Приема приложение 15 по същество, като изменя колона бюджет 2022 с промените направени в приложение 1 и 2. 16 точка. Приема приложение номер 16 по същество за сведение. Мотиви от настоящето становище се приемат на основание член 21 алинея 1 в изпълнение на правомощията по член 21 алинея 1 точка 6 във връзка с член 52 от ЗМСМА, член 39 и член 94 алинея 2 и алинея 3 от Закона за публичните финанси във връзка с разпоредбите на Закона за държавния бюджет на Република България за 2022 година, постановление номер 31 на Министерски съвет на 17 март 2022 за изпълнението на държавния бюджет на Република България за 2022 и разпоредбите на наредба за условията и реда за съставяне на 3-годишна бюджетна прогноза за местните дейности и за съставяне, обсъждане, приемане, изпълнение и отчитане на бюджета на община Сопот. Фактически основания. И като взе предвид предложения проект на бюджета на община Сопот за 2022 от кмета на общината, изказаните мнения и съображения по време на обсъждането му в постоянни комисии, както и приоритетите за разходване на бюджетните средства в съответствие с изискванията на гражданите и удовлетворяване на техните потребности. Преди да открия дебатите, колеги, искам само да кажа на останалите колеги, тъй като у нас вечер нямаше време. На двете заседания на комисия бюджет и финанси се разгледаха подробно всички приложения от 1 до 16 в цялост, едно параграф по параграф. След като комисията реши, че няма да се поемат кредити за инвестиции, на следващото заседание на всички постоянни комисии по-голямата част от присъстващите общински съветници не бяха съгласни да не се поема кредити за инвестиции, тъй като предложението моето, всъщност, което беше на бюджет и финанси, беше със средствата от преходния остатък, постановление 326, да бъдат изразходвани за кметство Анево, за довършване на благоустрояването на сградата и за двете подпорни стени пред блок 6 и блок 7. Тъй като на заседанието на всички постоянни комисии не беше разяснено, че тези средства, които са по постановление 326, вече са предвидени за ремонт на Шошевата къща,
останаха да се изпълняват доста неща от кредитите, от клона на кредити за инвестиции, които кмета ни предложи. Но ние на съседа на всички постоянни комисии решихме, че неотложно е да се направи облагородяването на кметство Аниво, т.е. на